Тюра да ги носи. Капаците ли там ли са? Да, да, да. Ще ги дам на втори, ще се роди. А, ли казвам, не. Да, капачета. Въртите, въртите голова. Това съм много пълта, човек. Кухарчки и тогава парите на... Да, да, да. Домашна ракия на полковника. 110 или на... 11 литра има. 110 лева. Ами, хвърчи, парите, къде са? Мисля, че са по-напълна.